има место и към треба да се... Държавно ли е това место? Държавно и приватно, може то да се изкористи, да се превърза една сега да Слоградо. За 1000 парцели, от кои стоки бидат припорни за самата нас на Батичешко и Камередо, на Сушево. Втори отдел е от 3 чешми до петята тука према Коча и Радовичка, да са индустрийските зони. Че лукато кои работят в отрос, в отрос млади луѓе, в Кондей, в Волитир зоната, и в техникал текстилска, и в Актива, и они е во Майер-Майер, односно Сема Крейшен, сака да им биде близко. Тука са планирани некъде около 600 кути. Овде, от самата страна, имаме държавно земище, некъде около 4 хектара, но има и приватно земище. Не знам дека што е приватно, ние го сега урбанизираме и тоа. Ќе дадеме шанс и на тоа земище, може би те сакат они сами се направили и си продадат. Така да тука се планира некад около 100 куќа. И ние тоа го рекохме тука Сончев град. Во Наслаба и во Наслаба Баби, која е млада и перспективна, планираме некаде около 150 кути нови да се направат надвор од Гупот со Лупада. Така да во штип 1000 кути ќе се дадат шанси на младите да бидат купени.